Здравейте, хора, направих си профил на лаптопичък. Така се казва, изчакайте. Васил Василев на английски. И първият абонат, който е от телефона. Това тук, защото нямам видеа, че ето Васил Василев, вашият канал. Ето, напишете, ако спрете си видеото, напишете се, абонирайте всички му абонати. Тук станат 59, колкото имам на телефона и тук толкова имам. И искам да си направя втори профил. Аз го направих и ще си направя. Не знам дали съм го направил, защото нещо тук много места съм влезал. Като започвам натискам хикса 58. Да, си излезнах от всички. После си изтрих всичките. Влезнах. Че така не ви се вижда. Ще се опитам вие да виждате. И така, ето. Може тук да влезна. Studio Play. И ето колко абоната имаш. Съдържанието е 0, всичко е 0. Ето 28 дни. Че го направих при малко му показва 28 дни, 48 часа. Това са 2 дни. А тук пише 48 часа, хора, са равни на 2 дни. А тук пише 28. Какво? И аз не знам. Коментари, разбира се, че 0. Защото нямам видя на какво коментари. Тук автентичен първи. Тук печава аз на телефона преди 1-2 години съм спечелил 400-200 лева. Къде са и аз не знам, само знам, че са ги няма. И предполагам тук да си пиша музики. Това са музики, които аз мога да пусна. И ще избера една и може да я пусна на това. Ще ви кажем как се казва музиката и мога да ме последвате под тази музика. И дайте лайк, абонирайте се за този канал, абонирайте се, дайте лайкове, коментирайте и довиждане.